Десетки кюстендилци се поклониха и отдадоха почит пред делото на Васил Левски, пред паметника му в града. Всички присъстващи деца бяха поставили на реверите си лентичка с българския триколор, а ученици носеха фланелки с лика на дякона. Във връзка с 143 годишнината от гибелта на Апостола беше произнесено слово, включващо и рецитал на стихове, посветени на делото и живота на Васил Левски. Ти трябваше днес, Апостоле, да ни кажеш, не трябваш, Апостоле, как се люби народ, Апостоле. Как се служи народ, Апостоле, как се дава живот, Апостоле, за живота живот. На общоградското поклонение присъстваха кметът на общината Петър Паунов, председателят на общинския съвет, заместник областните управители, представители на областна и общинска администрация, политически партии, неправителствени организации, патриотични дружества, читалища, училища, детски градини, граждани и футболни привърженици. Присъстващите поклониха глава и поднесоха венци и цветя в знак на признателност към делото на великия българин.